Георги Дико, бивш полковник, се пенсионира от армията след десетилетия служба, вярвайки само в факти и дисциплина. Символичното сваляне на погона бележи края на една ера, но началото на нещо съвсем ново и неочаквано. След години на строг ред и военна дисциплина, той се завръща към корените си, към мястото, където всичко започва. Пътят го води обратно към родното село Ярловица, скрито сред живописни планини, далеч от градската суета. Там го очаква къщата на баба Гуга и дядо Павел, неговите родители, домът, който пази спомени и тайни. На стените вътре, стари снимки разказват истории. Дядо Павел седнал на стол, баба Гуга права до него, усмихнати лица от миналото. И ето я Белеки, неговата вярна спътница, която го посреща на двора, радостно скимти и маха с опашка, сякаш знае, че той се е завърнал завинаги. Домът, където всичко започва и където спомените пазят тайната, която скоро ще се разкрие. Иванка, местна жена, се движи бавно и спокойно, докато дава храна на животните, усмихвайки се на спокойствието на ежедневието. Сред стръмните каньони и древните пещери на Перчинка се крие нещо, което наблюдава, нещо древно и мобещо. Планинският хребет, обвит в лека мъгла, разкрива входовете на пещерите на Перчинка, осветени от мистично сияние. Георги и Белеки стоят на хребета, взирайки се в пещерите, усещайки непозната сила, която ги привлича и плаши едновременно. В нощта всичко изглежда спокойно, но това е само затишие пред буря, докато небето не оживява с неземни светлини. Ярко звездно небе се разтваря и няколко светлини започват да се движат то бързо, то бавно, приближавайки се и нараствайки в интензивност. Полковникът, който вярваше само в факти и дисциплина, е изплашен до мозъка на костите си от това необяснимо явление. Игра на светлини, която човешкото око не може да разбере, но съзнанието усеща силата й, променяйки всичко, което той е знаел. Сенки се движат сами около стария дом, книги падат от рафтовете, мистични символи светят в тъмнината. Сенки, които наблюдават, легенди, които оживяват и светове, които не трябва да съществуват, се сблъскват в неговата реалност. Георги отчаяно се опитва да рационализира всичко, но усеща тревожност и страх, които го обземат напълно. Белеки, с остър поглед и напрегнати сетива, наблюдава всяко движение, всяка сянка, готова да защити стопанина си. Необясними сънища, загубени минути от детството. Порталът се пробужда и пратениците наблюдават всяка негова стъпка. Енергийни потоци обгръщат дома, каньона и гората, докато времето се разтяга и сенките играят около тях. Георги докосва светлина, която пулсира и го променя, отваряйки съзнанието му за нови измерения. Фигури от светлина и тъмнина се появяват, времето се разтяга, сенките играят около тях, разкривайки истинската им същност. Той трябва да се довери на непознатото, за да оцелее и да разбере истината за света и себе си, преди да е станало твърде късно. Раздялата с земята. Последният марш на Белеки. Преход към безкрайните възможности на звездите, към ново съществуване. Георги се завръща трансформиран, очите му излъчват знание и сила, придобити отвъд пределите на познатото. Бивш полковник, рационалист, сега посредник между земята и звездите, пазител на тайни, които никой не е подозирал. Романът на Кубинеца и Сейли Парада е посветен на бащата на Кубинеца и неговото вярно куче Белеки, пресъздавайки действителни събития. Предстои да излезе от печат пролета на 2026 година. Очаквайте ни!